Капли тук от това, не само крема. Да навучи кръсто, да навучи кръсто топта. Да навучи кръсто топта, да. Защо не? Да навучи кръсто топта. На мама ще дадеш ли? Да навучи кръсто топта. Тя видя, че не е взела. Ето, видя ли? Браво! Браво на детето, браво! Дайте ми то да е. Браво! Хубава ли е тази тортичка, мама? Уха, я преди цялото време. Какво има Веси днеска? Рожден ден? На колко годинки стана? На колко годинки си, мама? На 2. Кажи 2. Браво! Много хубава! Чакай, че се приядеха. Много хубава! Бабани ще еде, да? И бабани ще еде. Стани, стани. Ай, ам! Обаче сега да ръка, ама аз няма да бъде. С дясната ви. Иска да тъцук. На здраве! Четвърта чаша пие. Торта. Айде сукай, ма. Папа! Папа! Хубаво, ай, папа е. Папа е. А чичи? Не. Чичи не торта, Течна храна. Кажи на Чичи на здраве! Иска дъвкане. Ай, на здраве! Здраве. Браво, браво на детето. Лапка ли си? Викай, викай. Бабани, айде ела при бабани. Орна баба тя. Дай ми. Е, тук нещо, ако се пресети. Дай ми пуската. Мъка, да, мъка. Сапа мръвка. Марга, айде пробай. Айде пробай. Айде, леле, теорета ще те Виж, не, момента ще я прехвърли сега. Тя иска долу. Коя е? Явно сам бе.